Ех, че ми е студено. Ех, че съм гладна. Да имахме храна и пари. Щяхме да си купим много неща. О, колко ми е жал. И на мен. Трябва да им помогнем. Хайде. Милички, имате ли нужда от помощ? Да, заповядайте си. Да, не мога. Заповядайте. Благодарим ви, ще ви бъдем вечно благодарни. Да, заповядайте. Какво ще сме мили, виждаме? Чего? Трябва ли двойчето на очата? Да, аз искам червената, за да не отива на аутфита. Аз искам синята. Да. Смисъл. Давид. Ще си косите. Дайте ни якето, спрете. Не, махни го това яке. Да, разбира се. Спирайте да ни се подигравате. О, ще подиграваме колкото си искаме. Спрете. Няма. Какво правят те с тях? Хайде бързо. Бързо. А какво правите бе? Ако бяха на тях, но това не е. Хайде, махайте се. Махайте се. Махнем. Махайте се. Това няма какво прави тук, айде. Милички, добре ли сте? Нараниха ли ви? Не. Студено ли ви е? Да. Абе, вие какво правите? Не ви лежава за тях. Ако бяха на тяхто място, хайде да не слете си. Трябва да им помогне. Еми, хайде, какво чакате? Ами, чакаме. Сега по-рва, нещо да ви се подбрава. Не. Ели, тогава. Милички, искат да ви се извинят. Извинявайте. Няма нищо. Повече няма да се повтори, нали? Благодаря ти да целувиш. Бъди добър сега и завинаги!